ли брат ми, защото аз имам една работа? Ами, добре, утре в 7 часа. Ами, дай в 9. Добре, хайде в 9. Yes. Добре, хайде, чао, утре ще се видим. Пусни, ма! Давам си. И на утрешния ден. Къде са ми мечетата? Ева. Не, че нещо, но после искам си махне сукера от тук. От леглото. Така. И те става да се правят за работа. Ма ти нали са били? Бързо. Да, те са за една работа. Бързо трябва да ми направиш закуска. О, добре, айди. Чай да се облека дрехите. Не е необходимо. Може по пижама после се попища. Аз бих направила така. Ще съм по-сладка за алуминиум. Така, чантата, портмонето. Айде да ти правя закуска набързо. Ма това му е женска чанта. Не бе, това е на нейната чанта. А защо е на нея тази чанта? Защото и тя отива на работа. Така, какво да ти направя, да ти направя някакви яйца да ядеш? Про, сериозно. Ти едно яйце, че му стигне ли ту с едно яйце? Така. И аз да ям едно яйце. Нямам време, не ми се прави храна, така че. Ами ти само варени яйца ли че им даш? Бебето! Чакай. Да ще ставай. Какво? Става и трябва да ходим на работа, а ти да гледаш брат си. Добре, ама по-бързо ти си тръгвайте. Бързо. Колко часа? 9:10. Бързо тръгвайте! Тук пише 22:09. Айде. Добре, защо не истинския час, Теди? Имаш една минута. Така. Не, тази ще бъде. Това момче. Къде е детето, където трябва да гледам? Това е момче. Тук е. Тя има шакарана. Това дете трябва да го гледаш, аз отивам да се оправям да. Хайде да се оправим това. Това много доверие, виж какво злобно. Тая къде отива на среща ли или да бяга? Отива на концерта. Така ли трябва да е на концерт? Добре. Айде няма какво да се оправям. Толкова. Да си взема любимата тениска. Чакай. Нали ще го ходим на тази банда. Трябва да си взема всичко на тази банда. Да. The Voice. Ще си го става тук. Ще взема палката и шишенцето. И пред мен трябва да плащам там за билет. Айде, тръгвам. Къде си поида да не отиваш на концерт? Всъщност да, на това отивам. Исках аз, тази група не ми харесва. Добре, айде, чао.